Това е втора част за тенденциите, които смятам, че трябва да останат в миналото и тези, които трябва да можем да си продължим с тях, които могат да продължат в 2023-та. Първата част беше по-негативната, тя беше за нещата, които трябва да приключат сега на момента и които не трябва да взимаме в 2023-та, които просто трябва да оставим в миналото, да си съществуват там. И това да е нещо е малко по-позитивната част, в която, т.е. доста по-позитивната част, в която ще ви кажа кои тенденции аз смятам, че трябва да, че можем да продължим. Кои можем да вземем в 2023-та и кои ще се радвам да вземем в 2023-та. Много казвам, тъй като това е лично моето мнение и съм наясно, че не всички имаме еднакво мнение, че всички имаме различни мнения за нещата. Ще се радвам да ми кажете кои от тези тенденции смятате, че по-скоро трябва да останат в миналото и за които смятате, че не съм права, че трябва да продължат напред. Първото нещо, което ще спомена, това са цветните дрехи, аксесуари и чанти. Има една статистика, която лично на мен е много интересна, това е как обществото губи цвета си. Как едно време хората са търсили цветни неща, търсили са ярки, наситени цветове и хубави цветове. И как все повече и повече отиваме към едно такова бежово и никакво общество. Честно казвам, това беше май статистиката, която ме пречупи да започна да се опитвам с цветовете. По принцип, знаете, аз съм човек, който носи основно по-изчистени, черни, бежови, сиви дрехи, но много се опитвам в последните години и да си излизам от комфортната зона на едноцветните, на неутралните цветове. По-скоро едноцветното не е правилната дума, но на неутралните цветове. Тази статистика, която споменах, е това, което забелязваме просто в това, което търсят хората и кое виждат като по-скъпо. Едно време тези багър, тези хубавите наситените цветове са били супер трудни за намиране и са били много... са били буквално само за наистина богатите хора, лилавите дрехи, особено лилавото е било изключително труден цвят за намиране и за правене и са оставили за по-богатите хора и по-бедните хора са носили по-неутрални цветове, бежово, този специфично един много цвета на необработения памук. Което в момента, ако забелязвате, се смята за много голям, такова за много по-скоро за богатите хора. И ако се замислим, повечето хора смятат, че неутралните цветове, че черно, бежово и бяло, са, изглеждат по-луксозно. И да, въпреки че разбирам откъде може би идва това, и това е защото просто полиестера, например, е много лесен за отцветяване и много... има много неща, които са цветни и са полиестерни, те не носят този луксозен ефект, това луксозно усещане. В повечето случаи естествените материи са в тези нюанси. Предполагам, че оттам идва целият момент. Но технологията е доста развита и мен това нещо, което ме дразни, е, че не е невъзможно да отцветиш вълна в цветни, в хубави цветове. Защо не го правят? Мисля, реално погледнато, цветната вълна е едно от най-скъпите неща, които съм виждала. Не виждам хубаво цветни пуловери, които да имат вълна в тях или кашмир, или да, всички тези естествени материи. Не виждам коприна, която да е наистина цветна, или ако я видя да е цветна, тя струва страшно много. Това е луксът. Цветната коприна е луксът. Цветната вълна е лукса. Така че нека продължим с цветните дрехи, нека продължим с цветните аксесуари. Когато са подбрани добре, изглеждат зверски яко и ще оставя снимки на хора, които според мен изглеждат много добре и са в цветни дрехи. Нещо, което много ми се иска да запазим, нещо, което много ми се иска да стане наистина тенденция, е нещо, което забелязвам напоследък, как хората започват малко повече да отиват към по-студените тонове, по-студено кафявите тонове, по-сивкавите сенки и така нататък. Това е тенденция от 90-те, по принцип, която се завръща и много се надявам да остане, защото смятам, че топлите сенки са малко overdone. Малко твърде много пъти вече сме ги виждали и го казвам като човек, който в принцип се харесва повече с топли сенки. Апдейтнатия 90-тарски грим обожавам го. И на някои хора им стои толкова зверски яко, че много се радвам, че отново става тенденция повече и хората започват да експериментират повече с него. Това е нещо, което ми се иска да остане и се надявам да не бъде просто микротренд, който ще мине и замине, но за момента ми се струва, че ще остане. Следващата тенденция, която искам да остане и която не искам да си тръгва, повечето хора няма да са съгласни с мен, но това е ниската талия. Нямам предвид ниската талия, която всички помним от 2000-те години, на която цепчето беше е такова. Имам предвид просто малко по-ниската талия, нормална към ниска талия. Това е, според мен, трябва да остане, защото първо на някои хора им стои зверски яко. Второ, някакси по-интересно е. В последно време толкова много хора започнаха да носят висока талия, защото просто това беше модерното нещо и това беше нещо, което беше навсякъде и реално, защото наистина високата талия отива на повече хора и е някакси много
safe space за много хора, защото просто прибира много добре и просто изглежда много добре. Но смятам, че ниската талия, по-ниската талия вкарва малко интерес в туалетите на повечето хора и много се радвам, че стана тенденция. В началото бях малко против това, признавам си, но когато виждаш ниската талия през призмата на на модата в момента, изглежда доста яко. Според мен поне изглежда доста яко. Следващото нещо, което искам да запазим, това е много специфичната грим тенденция, която всеки сезон малко се сменя името. Лятото беше sunburnt makeup, т.е. се носи изгоря от слънцето, а зимата е cold girl makeup. Това е тенденцията, в която си слагаш руш на носа и около него като цяло. Според мен е супер сладко. Стои супер готино и не съм видяла човек, на който това да не му отива. Стои наистина супер сладко и просто изглеждаш толкова нежничко и толкова естествено някак се стои. Просто обожавам тази тенденция. Наистина просто я обожавам и не искам да се тръгва и се надявам лятото да продължи да бъде модерна, защото просто всички изглеждат толкова сладко с нея. Особено с руш тук в тази част на лицето и с лунички. Много е сладко. много е сладко. Следващото нещо, което се надявам да се запази, това са по-чънки обувките. Това е по принцип нещо, което смятам, че ще бъде дефиниращо за 20-те години на този век. Точно чънки обувките, големите платформи, тежките обувки, чънки, мокасини и боти и всичко такова с по-голяма платформа. И се надявам да се остане. Много се надявам да съм права и наистина да бъде дефиниращо за това десетилетие, защото просто изглеждаш много яко. Добавят един такъв модерен вид на всеки един туалет. Всеки един туалет. Нещо друго, което искам да се запази, това е по-кратките ритуали за грижа за кожата, т.е. използването на 3-4 продукта, които наистина вършат работа, вместо използването на 10, които са само хидратация. Използването на 300 неща, които реално вършат едно и също нещо, никога не е било интересно и не смятам, че е окей. Чак толкова да се товариш кожата с един куп неща и въпреки, че го казвам, наясно съм, че аз ползвам доста повече продукти от средностатистическия човек, най-вероятно, но всеки един продукт си има своето значение и си има своята причина да бъде в грижата ми за кожата и нямам продукти, които да се повтарят като действие и най-важното не използвам абсолютно всичките наведнъж. Всичко е за определени ситуации. Нещо, което се породи от това, всъщност, което много ми харесва, е идеята за skin cycling. Когато в различни дни правиш различно, според мен това е много подходящо за повечето хора и смятам, че на повечето хора ще се отрази добре. Разбира се, отново ще има хора, за които няма да е подходящо, но това е нормално. Ще има хора, за които няма да е чак толкова добре това и кожите им се справят по-добре, когато използват абсолютно едно и също абсолютно всеки един ден. Моята кожа повече харесва skin cycling-а, честно казвам и повече предпочита това, защото просто са различни неща, които вършат различно нещо. Така, например, си имам ритуала с ретинол, имам си ритуала с ексфолирането, имам си и хидратиращия ритуал. Това са трите ритуала, които редувам всяка вечер. Едното ми си ми е anti-age, другото си ми е ексфолирането и третото си ми е хидратацията, като имам две вечери, които смятам за хидратация. И последното нещо, което се надявам да не се тръгне, това е еуфория гримът. Това е гримът с буркат, с камъчета, с абсолютно всяки такива бляскащи неща. Цветния грим също така бих включила в еуфория грима, по-графичен грим, просто експериментирането с грима. Много се надявам това да не си тръгне, много се надявам това да остане и много искам това да остане, защото много ми е готино да виждам хора с интересен грим на улицата. Много ми е яко, просто носим едно такова душевно удоволствие, когато видя някой с интересен грим и всеки път, когато го видя, го гледам и си мисля, ти се баси яки човек. Много те харесвам. Най-вероятно не гледам по този начин. Най-вероятно хората си мислят, че гледам капно и че ги джъджвам. Но не, ако излизате с цветен грим навън, искам да знаете, дори да не се видим, много ви харесвам. Благодаря ви, че останахте до края на това видео. Абонирайте се за каналът ми. Последвайте ме в Instagram или TikTok, ако искате да виждате още такива видеа. И ще се видим утре в следващото видео. Чао!